е приятно да кажа добре дошъл на Петър Андреев от Локомотив Пловдив, който е играч на петия кръг в Евролига. Радвам се да го видя жив и здрав, защото миналата година месец юли го наградихме, тогава беше получил сериозна контузия и го предстоеше дълго възстановяване. За петия кръг Петър Андреев получи 6 гласа от участвалите в анкетата 18 футболни треньори специалисти. За победния гол над Славия с 2-1. Георги Русов от ЦСКА 1948 има 5 гласа. Георги Лазаров от Черно море с 3 гласа и по 2 гласа има Димитър Митко Ботев Пловдив и Николай Златев от Черно море. Сега имам удоволствието за втори път да вършиме статаската на Петър. Заповядайте. Да се радваме. Сега да депозирате само така. И след това ще помоли и за мен. Сигурно е много вълнуващо и приятно добавеното време да вкараш последния гол, победния гол. Няколко думи за матча, макар че измина това съсловие. Доминирахме в срещата. Да, емоция е да вкараш последните минути и да донеса победата на отбора. Това са хубави моменти, където се надявам да има още такива моменти за напред. В момента отбора на Локомотив няма загубен мач. Мисля, че на 4-то място в районното класиране. Какво е настроението в отбора? С какви амбиции започвате шампионата? Настроението е феноменално в отбора. Има емоция. Ние мислим мач за мач. Поставяме си и цели, които се молим да се случат. В момента отбора, пак казваме, много добре, колектива е добър, тренировъчен процес е топ. Така че мислим мач за мач и се надяваме да продължаваме така. А какви са амбиции? Имате ли поставени цели преди началото на сезона, примерно да бъдете в евротурнирите или да спечелите медал? Вижте сега, ние сме Локомотив Пловдив, един от грандовете в българския футбол. Нормално да имаме високи амбиции и цели. И е хубаво за всеки млад футболист и българин да представя в евротурнирите. Сега ви предстои матч с Спартак Варна. Доколкото разбрах, е имало заболяване в отбора и сте били принудени да се върнете в Пловдив. Какво е състоянието на вашите съотборници? Ще бъдете ли готови за матч с Спартак? Да, всичко ще си бъде топ. Имаше 2-3 момчета, които имаха леки заболявания, но не е нещо сериозно. Много се радвам. Надявам се, че вече си напълно възстановен от сериозната контузия, която получи. Как ти повлия тази контузия? Не ми е това, както казвам, съм перде мене. 8 месеца бях извън терените, ама имах много хора, които се грижиха за мене. Сега е момента да благодаря на доктора Павлов, на Христо Бонев, на администратора Тома. Много хора се грижиха за мене и ми помагаха да мога да се развия и да не режам глава. Много се радвам, доколкото разбрах си получил отново повиквателна за младежки национален отбор. Какви са целите и амбициите на отбора? Амбициите са високи. Сега имаме мачове с Гибралтар и Азербайджан. Лично аз очаквам 6 точки, както и треньорите, всички. Това е голям плюс да съм младежки национален отбор за мен. И се надявам да се представя на него, да мога да помогна на националния отбор. Колеги, някой от вас има ли въпроси? Веднага
след паузата ви предстои матч с отбора на Левски, които в момента ще играят европейските клубни турнири. Мислите ли за този матч? Ще напълните ли трибуните, ще се постараете ли да постигнете успех, защото и отбора на Левски няма загуба. Така че когато се срещнат два отбора без загуба, винаги е интересно. Надявам се да се напълни стадиона. Хубаво ще е атмосфера да има. Това е един заряд за футболист. Но в момента предстои мач с Спартак Варна и мислим за него. А какви са твоите амбиции в първенството? Моите амбиции в първенството имам още да показвам и да доказвам. Още голове трябва да вкарам, защото имам мисия с Мартин Камбуров. Имаме наш баси. Трябва да го спечеля. Ако не е тайна, може да кажеш какъв е баси. Аз му казах и на него, че трябваше пробвам да подобра рекорда. Не, браво, това е чудесно. Добре, всеки български футболист, които са ни гостували тук, които са били награждавани, сме го питали, имат ли амбиции да играят в чужбина? Всеки футболист иска да играе в чужбина. Получавали сте оферти до сега, макар че си още много млад, но... Не знам, не мога да коментирам за оферти, но всеки млад футболист иска да играе в чужбина, но първо трябва да се докажем в нашите клубове. Имаш ли някакво предпочитание за първенство, за отбор? Не. Той всичко ще си дойде както си е писан. Благодаря. Колеги, въпроси? Ако нямате въпроси, да благодаря, да пожелаем успех на отбора и във Варна и в следващите мачове, най-вече успешно представяне в младежки национални. Благодаря ви.